Добро утро с новините в 6. Без инциденти и напрежение премина 63-я ден от антиправителствените протести. За кратко вечерта недоволните от управлението блокираха движението пред Министерския съвет. Блокирано беше и движението през Орлов мост, но малко след 22 часа кръстовището беше освободено. Исканията на протестиращите са непроменени, оставка на правителството и на премиера Бойко Борисов, както и на главния прокурор Иван Гешев. Засилени мерки за сигурност обяви полицията за днешния протест в центъра на София. Мотото на организаторите е Великонародно въстание 2. От СДВР заявиха, че ще има повече пропускателни пунктове и че ще прави проверки на съмнителни лица и по-обемисти багажи. От полицията съобщиха, че два протеста в района на Ларгото са обявени по законовия ред, както и един нерегламентиран, организиран в социалните мрежи. И организатори и полиция приканват демонстрантите да не се поддават на провокации. И днес ще продължи потушаването на големия горски пожар в района на Девин. Той е овладян и ограничен в периметър от около 2000 декара, но тлеят отделни огнища. Докато бъде окончателно загасен, ще са необходими няколко дни. Тази нощ на мястото на пожара дежурни екипи следиха да не се разпространи отново огъня. Периметърът на пожара е в много труден район, почти недостъпен за техника. В гасенето помагат служители на горските стопанства и доброволци. Пламъците са обхванали борови гори и селскостопански площи. Няма опасност за населението. 122 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас през последното денонощие, поне според данните на един информационен портал, при направени 5145 PCR теста. От началото на пандемията броят на заразените достигна 17435. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID-19, при малко над 4 през последните две денонощия. 753 пациенти са в болница, а 60 са в интензивни отделения. Още 177 са се излекували от болестта, а смъртните случаи са се увеличили с 10. Броят на жертвите на COVID по света надхвърли 900 000. Най-много са жертвите в Съединените щати, където са и най-много заразените. На второ място по брой инфектирани е Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани 90 000 нови случая. На трето място е Бразилия. В различните държави по света, в различна степен и форма, продължават да действат рестриктивните мерки. Нидерландия организира лекции на открито за студентите, а Великобритания ще се фокусира върху тестването. Отвъд океана Доналд Тръмп отвърна на критиките, че подценил коронавируса и е подвел американците за това колко опасен е той. Аз подкрепям тази страна. Аз се обичам. Не искам хората да се страхуват. Не искам да създавам паника, както вие казахте. И със сигурност няма да вкарам тази страна или светът в тази лудост. Искаме да покажем увереност. Искаме да покажем сила. Сила като нация. Това и направихме. И го направихме много добре. Комисията за външна политика към Европейския парламент ще проведе извънредна онлайн среща. Сред основните теми ще бъде пожарът в бежанския лагер Мория на остров Лесбос. Ще се търсят варианти Атина да получи помощ в кризата с останалите без подслон около 13 000 души. На острова е обявено извънредно положение, временно. Имигрантите се настаняват по кораби и палатки, изградени в близките пристанища. Програмата на евродепутатите включва още обсъждане на отравянето на Навални и изслушване на министъра на външните работи на Турция Мевлют Чавушоглу. А небето над Сан-Франциско стана оранжево. Причина за странния му цвят са десетките пожари, които горят в щата Калифорния. Дори през деня се наложи шофьорите да използват фарове. Гъстата оранжева мъгла затрудни движението. Пламъци са обхванали стотици хиляди хектари площ. Изпепелени са десетки сгради, хиляди са евакуирани. Тази година сезонът на пожарите в Калифорния започна по-рано и по всичко личи, че ще е много тежък, коментират специалисти.
и обратно у нас. Накрая с информацията за някои от ограниченията по пътищата днес. Карайте внимателно при 346-я километър на магистрала Тракия в посока София. Има ремонт в аварийната лента и скоростта е ограничена до 90 км в час. Отново на магистрала Тракия движението при 18-я километър в посока София също трябва да става с повишено внимание заради ремонт по съоръженията в аварийната лента. Още проверена информация може да намерите на нашия сайт bntnews.bg, разбира се и на мобилното ни приложение. А Павлета сега ще ни каже и какво време ни очаква. Здравей! Здравей! Много слънчево, дори и приятно топло, като за септември време. Температури над 25 градуса на места и над 30, но подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! До края на седмицата и в началото на следващата ще бъде предимно слънчево. Температурите тази сутрин са от 13 до 17 градуса, а през деня отново ни очаква топло септемврийско време с температури навсякъде над 25 градуса, на места и над 30. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър от север-североизток. Лятото по морето продължава и днес. Там ще е слънчево и с лег вятър. Температурите на въздуха ще са около 26-27 градуса, колкото е и температурата на водата. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Добри условия и за планински туризъм. Слънце, слаб до умерен североизточен вятър и температури след обед в курортите от 22 до 27 градуса. Не само у нас, но и в останалата част от полуострова ще остане слънчево и топло. Предимно слънчево ще бъде и в по-голямата част от Франция, както и на Пиренеите и в много райони от Апенините. Над западното Средиземноморие ще превали и прегърми, докато на изток ще бъде с повече слънце. Над британските острови, в Бенелюкс, Германия и Полша облачността ще е разкъсана и ще е почти без валежи. У нас утре и през почивните дни ще се задържи слънчево, като сутрин само на отделни места в източните райони ще има ниска облачност. През новата седмица на южната част от страната има и малка вероятност за слаби превалявания. Температурите ще са най-често между 27 и 32 градуса.